В студиото сме, където вече е нашият гост Светлин Наков, предприемач и създател на Софтуерния университет. Добър вечер, господин Наков, и благодаря много, че приехте нашата покана. Всъщност, според Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, 9% от глобалните работни места са под риск в следващото десетилетие. Банка в Ингланд предвижда, че само в Обединеното кралство ще бъдат застрашени 15 милиона работни места. В резултат на навлизането на автоматизацията в САЩ ще бъдат под заплаха 83% от нископлатените работни места, а Световната банка пък изчислява, че в страни като Китай и Индия този процент е изключително висок, между 77 и 69 общо за всички работни места. На фона на всичко това, в интервю за Quartz, милиардерът, филантроп и визионер Бил Гейтс разви идеята, че правителствата трябва да облагат с подоходен данък и роботите, с които компаниите заместват човешки работни места. Според Гейтс това може да забави скоростното навлизане на автоматизацията и така да осигури някакво време за намиране на нови форми на заетост. Какво мислите вие по този въпрос и реално трябва ли да има облагане на автоматизацията? Облагане на автоматизацията под някаква форма вече има. Значи да вземем един автомобилен завод, където това вече се е случило. Там работят роботи, тук-там има по някой човечец да наблюдава процеса, но основно автомобилите се произвеждат в днешно време от роботи. И така е било и в миналото. И всъщност там те вземат едни суровини, преработват ги, добавят стойност и създават продукт. Върху този продукт плащат ДДС, данък върху добавената стойност. Така че такъв данък под една или друга форма вече има. Така. Второто нещо е навлизането на роботите, как ще ли да ни издадат хляба. Ами, дайте да се върнем малко назад и да видим, не изяде ли навлизането на автомобилите хляба на ковачите, на конярите, на всички тези, тя е една цяла екосистема, нали? И не изядоха ли компютрите хляба на печатарите, на пишещи машини, хляба там на колко други професии имаше, които сега се правят от компютри. Така че този процес вече сме го наблюдавали, вече се случва. Това, което плаши хората е, че сега се очаква, виждате ли, този процес да стане много по-бърз, много по-голям, много по-изведнъж, много по... Това, по мое мнение, няма да се случи. Тоест, ще продължи плавничко, лека по лека да влизат роботи. Сега, като говорим за данъка, ами дайте да въведем данък пералня. Защото на времето хората са прекарали по един ден на реката или по половин ден да си изперат дрехите, а сега си имат пералня. Значи някой взема техния труд и ги освобождава. Ако погледнем добрата страна, човечеството го чакат още по-хубави дни. Защо? Защото вместо да си губят времето в това да правят дейности, които са тъпи от сорта да си направиш салата, ще има един робот, който ще ти прави салата и ти ще си вложиш времето за креативност, за почивка, за медитация или пък за нещо още по-хубаво. Тоест, нашия труд ще бъде повече в областта на това, което роботите все още не могат да правят. Да мислиш, да измисляш, да си креативен, да сътворяваш нови неща, да твориш, да създаваш и така нататък. И ще бъдем освободени от разни тъпи задачи от сорта на измий чиниите, за което вече има мялна, но ще стане по-автоматична. Някой ще ги вземе от масата, ще ги пъхне в мялната, ще ги подреди, ще ги изсуши, ще ги подреди в шкафчето. Ето тази финна моторика в момента се развива и става все по-добра, но е далеч от добра. Значи, много хубави клипчета гледаме едно, сигурно сте го гледали, едно като куче, което бяга, риташ го, то пада. Да, ама никой не споменава колко трае батерията на това нещо, колко килограма тежи и че това нещо, ако падне върху теб, може да има сериозни щети. Нали? Има много нерешени въпроси, които трябва да бъдат решени. И всъщност хората се плашат от това, че едва ли не след 5 години край вече готвачи няма да има, таксиджи няма да има и т.н. Мога ви кажа, че и след 50 години сигурно в Индия ще има такива, защото там просто е по-евтино да си купиш на цената, на която ще си купиш един робот, нали? Сигурно 10 човека ще работят цяла година, просто защото са ниски заплатите. Това е моето мнение. Добре, според Гейтс, всъщност самите компании трябва да плащат въпросните данъци, тъй като бизнесът им ще стане много по-ефективен. Смятате ли, че това ще бъде редно? Предполагам, че това е възможна мярка. Нека икономистите и държавата да прецени. Да, възможно е. Значи може да се каже, когато освобождаваш човек и го заменяш с робот, и това е доказано, че имал си 3 заварчици, вече имаш 3 роботи заварчици, окей, да се плаща някакъв данък. Няма нищо лошо в това нещо. От друга страна обаче, ако не се плаща този данък,
по икономически принцип, да кажем, китайците ще сложат роботи или някой там в някоя държава и ще произведат продукцията 3 пъти по-евтино. И какво ще стане? Китайците произвеждат една кола за 1000 лева, тия произвеждат за 15 000, защото плащат данък. Тоест това дългосрочно няма да проработи. Краткосрочно е хубаво, защото нали, ще помогне на държавата да налее едни пари от тези данъци. Няма толкова рязко колата да стане от 15 000 на 1000 лева, нали? Което едва ли е възможно, но принципно говоря, нали, в някакви сектори, да кажем таксиметровите услуги, могат да станат много по-евтини, в порядъци по-евтини. Нали? Както и ресторантите могат да станат, те ще станат като машинката за кафе, която слагат отпреди. Нали? Отиваш и му кажеш, шопска салата с 2 кюфтета и биричка, моля. Върти там една машина и ни роботи цък, режат, кълцат, правят, поднасят. Нали? Даже и ще бъдат и вежливи, защото така ще са научени. Но аз пак се връщам на концепцията. Робота в момента не мисли. Изглежда, че той прави интелигентни неща, да, факт, но той наподобява. Той не може да няма съзнание, той не разбира какво прави. Просто гледа, другите карат в тая лента, значи аз трябва да карам в тая лента. Тоест, той се учи на базата на предишен опит, чрез много наблюдение. Затова това нещо се нарича, даже не, на времето стария термин беше изкуствен интелект. Сега новият термин е machine learning. Единия и другия интелигентни системи. Тоест системи, които наподобяват човешката интелигентност, но те сами по същината си не са интелигентни същества. Тоест, много сме далеко от ерата, когато робота става същество, почва да мисли, взима решения, почва да се задава въпроси, аз откъде съм дошъл, сами ли сме в Вселената и така нататък. Нали? Така че много плашат хората. Това, което ще става, е, че малко ще се ускори този технически прогрес, на който сме свидетели от толкова много време. Нали? Виждате как появяват се телефони, появяват се по-хубави автомобили, появяват се, сигурно говори се за летящи средства за придвижване. Виждали сме разни дронове, ето взимат. Да, тия неща ще навлизат, но той е въпрос и на икономика. Значи, трябва наистина цената да стане много ниска на тези устройства, за да влязат те в ежедневието. И трябва да се решат редица технически проблеми. Един от тях е захранването, защото никой не иска робота да му се влачи с един кабел и да се спъваме в него. Да, ама за момента това е технологията, защото този робот ще върви 5 минути и ще спре. Да, няма достатъчно добри батерии, които да го захранват на този Това е глобален проблем на човечеството. Батериите за всяко едно приложение. Например, за автомобилите. Да. Супер са автомобилите на ток, обаче с батериите все още не са перфектни нещата. За летящите дронове имаме технологията да си правим мини хеликоптерчета за лични цели, нали? И да си летим с тях, много готино за дръстването. Обаче нямаме батерии, които да държат дълго, нали? И да се зареждат много бързо и да ти изкарат цял ден във въздуха. Добре, в крайна сметка, от цялата тази автоматизация в началото ще бъдат засегнати хората с доста по-малък стаж, да речем, и с по-малка квалификация. Да. Естествено, ще се родят и нови бизнес модели. Как може да управляваме целият този процес? Говорим за дългосрочен план, естествено, тъй като казахте, че няма да се случи бързо. Образование, за мен образование е ключа. Тоест, професията беляч на картофи няма да съществува. Но и в миналото са изчезвали такива професии, така че може да се получим от тогава. Аз вярвам, че човек трябва да си влага усилието в това да бъде образован, да образова децата си, да ги научи да мислят, да ги научи да се променят. Защото най-важното знание сега в 21 век е да се научиш да се променяш и адаптираш. Няма как да очакваш, както на времето, ходиш в университета, взимаш една професия и цял живот я работиш. Има хора, ето не са си сменяли работа цял живот. Вие познавате ли човек на 25 години, който не си сменял поне 2 пъти работата? Не. Нали? Много се промени системата. Ето, т.е. образованието има нужда от нов принцип, на който да работи, да научи хората да се променят, да се адаптират и така нататък, защото тези промени ще стават все по-бързи. Сега, какво правим с хората, които просто са си прости, нали? Ами, трябва да им помогнем или да им намерим място в обществото, било то чрез социалната система, т.е. да вземат хикс лева, защото са прости и като, нали, някои роми, които чакат на социалните помощи, не защото не могат да работят, а защото не им се работи. Тук обаче е малко по-различно. Няма да могат да работят, защото няма да отговарят на изискванията на работодателите.
И говори се, нали, за далечно бъдеще, след 50-100 години, за социална система, която ако не работиш, взимаш 1000 лева, примерно, ако работиш, изкарваш 25 000. И това изглежда честно, защото, нали, ако искаш повече, почваш да учиш, да правиш нещо смислено и така. Това е едната страна. Другата страна е, че има един малък брой, нали, както сега има, ела да си купиш ръчно плетени, примерно дела, ела да ръчно приготвени храни. Ще има там, елате в нашия ресторант, тук готвят хора, тук сервират хора, хубаво с всичките им недостатъци, нали. Тук някой може даже да ви се скара, което робота няма да го направи. Хората от разнообразие, може би ще искат и да ползват такива скъпи услуги, където готви човек. Така че, интересно е, това, за което аз съм оптимист, е, че ще става много плавно и ще има време да се адаптираме. Как точно ще покаже времето? Колкото при всяка една промяна има едно място, където има потенциал за стартъпи, за иновации, за нови неща, и има едни хора, които просто трябва да се променят. Сигурно нашите родители на 60-70 години няма да искат да се променят толкова бързо, но младите хора, те трябва да бъдат научени и ще бъдат принудени да бъдат научени по един или друг начин, да се променят и да се адаптират. И те ще знаят, че това, което правят, е първата им работа или втората им работа или поредната им работа, и че след време този бизнес и индустрия може да изчезне, но те ще се появят някъде другаде. Ами, има неща, за които може би е удачно да го правят хора, нали? Може би ще тръгнем по други планети, може би ще влезем по-надолу в Земята да видим какво имаш оттам. Всъщност не е хорено, освен в някакви мини. Може би ще се запознаем един ден сигурно и с същества от други планети. Не се знае какво предстои, но аз съм оптимист. Вярвам, че това е просто част от прогреса. Той се засилва, което се случва и сега. Само вижте интернет, какво беше преди 10 години и какво е сега. Същото ще се случи. Всъщност всичко това е свързано с цялата екосистема. Не само глобален план, говорим и за България. Част от тая екосистема е София Тех Парк. Видяхме какво се случи там. Имаше смяна на ръководството. Всъщност, моят въпрос към вас е: вие защо не се преместихте в София Тех Парк като опция да бъдете? Софтуерният университет беше поканен още, когато Илица Панайотова управляваше този парк, да отидем там. Но това, което ни предложиха, бяха не толкова добри условия. Те ни предложиха пазарни условия. Добре, аз защо да отида там, а да не отида в някоя друга бизнес сграда? Значи, ако ще плащам 4, 5, 6, 8 евро на квадрат, аз мога да си отида където си искам. Първо. Второ, ако аз съм стартъп, аз ще търся 2 евро наем. Аз ще отида в един стар апартамент в Лозенец при някоя баба и ще плащам 1 или 2 евро. Защо да ходя там? Значи, там има концептуална грешка. Значи, едната грешка е, че го управлява държавата. Това нещо не може да работи ефективно, ако го управлява държавата. Начинът да се реши този проблем е вече правен. Ето вижте, кой управлява фондовете за иновация от Европейския съюз. Разни компании като LaunchHub и Eleven, където са частни хора, които са предприемачи, доказани от индустрията, и те го управляват. Значи, какво трябва да се направи? Се направи един конкурс и това нещо да се сложи за 10 години, да се управлява, или за 5 години, от предприемачи, които са българи, върнати от Силикон Вели, и сложени ето тук да донесат опита, който там се е случвал, или пък от някой немски инкубатор, или от някъде, където има. Това нещо може да работи, когато се управлява от частни хора, от индустрията, и държавата не се меси. Вижте, LaunchHub и Eleven харчат едни пари и ги харчат ефективно. Има наистина стартапи, наистина има стартап екосистема, наистина има едни млади хора, които бачкат и създават продукти, и една голяма част от тях са успешни. Ето това е модела. Това, което липсва в момента, е съдържанието. И липсва възможността тая държава не може да управлява. Това е доказано. Все едно някой да разкаже вица, че Топлофикация някой ден ще се оправи. Не може да се оправи. Или БДЖ някой ден ще се оправи. Не може да се оправи. Да, може и да не е супер зле, но няма да прави тая иновация. Този драйв, който има един частник, предприемач, да твори, да създава, да подобрява и така нататък. Да разбираме ли, че тая битка с тази система е загубена? В такъв случай промяна не ни чака? Аз много подкрепям голямата част от нещата, които Ивайло Пенчев каза. По-малко влияние на държавата е по-добре. Знам, ще ми дадат примери с не знам си коя държава, само че там са други хората. Нашите хора. Кои сектори са успешни?
тези, които нямат докосване до държавата. Например, IT-то. Защо? Защото държавата първо не знае какво прави. Второ, в момента, в който почне много да се меси, ние ще се преместим някъде, защото на нас взимаме си лаптопчета и се заминаваме, даже може да не го взимаме. И това е. На всичкото отгоре аз мога да си регистрирам моята фирма на Сейшелските острови и да си оперирам оттам и много се зъбят да не им плащам данъци на тия тук. Факт, те нито могат да проследят какво прави, нито клиента е длъжен да плаща в България и така нататък. Тоест, от друга страна, там където държавата е силно въвлечена, нещата не вървят. Ще ви дам примери. Здравеопазване, образование и така нататък. Ако щете и транспорт в държавната му част. Така че, начинът да се оправи тая екосистема е и всички екосистеми, които не работят добре, е отдръпване на държавата. Не напълно, разбира се. Иначе, ако искат наистина да го съживят това място, директно. Смяна на мениджмънта с частен, смяна на собственост, не на собствеността, на управлението. Тоест, нещо като концесия трябва да бъде. Да. С хора, които са доказали, докарват 5 българи от Силикон Вели и ги слагат там, или поне един, които са наистина врели и кипели, и тези хора да управляват бюджета, те да го намерят, нека тяхната печалба да е сложена върху резултата. Колко иновация се случва? Това може да бъде измерено по някакъв начин. Колко фирми работят там? Какви са? Какво е качеството? Какви са международните успехи? Ако щете патенти, награди, постижения, колко оборот правят, колко работни места създали и така нататък. Споменахте, докарваме едни българи от Силикон Вели. Естествено, голям проблем е в момента намирането на достатъчно квалифицирана работна ръка в този сектор. Каква е вашата равносметка 3 години след откриването на SoftUni в крайна сметка? Ние помагаме много сериозно на екосистемата да запълне, как да кажа, сегмента на прохождащите IT специалисти, който не е най-движещия, т.е. той е най-значим като обем, но истината е, че ние не можем да произведем човек с 10 години опит, първо, който да оглави и да стане предприемач. Да произведеш предприемач също за мен е малко съмнително. Човек трябва да има, дали е възможно, човек трябва да има някакъв драйв да го прави вътрешен, някаква причина и най-вече да прави. Всички тия образователни програми, ела тук ще науча да бъдеш предприемач. Значи научаването става като почнеш да правиш, не като прочел си 6 книги, ами аз пък книги не чета. Не съм завършил MBA, не съм учил икономика и така нататък. Но по някакви стечения на обстоятелства съм станал предприемач, защото много вярвам в една идея, която има смисъл. Така че със сигурност ние раздвижихме екосистемата на образованието по един невъзвратим вече в обратната посока начин. Показахме на частните университети и на държавата, че всъщност докато те се чуят как да запълнят 20 бройки, защото държавата им плаща там за някаква субсидия, ние имаме по 2000 кандидата на месец, а в януари имахме 4000, защото пуснахме 28 града, доста успешно такива безплатни курсове. И всъщност отново, ние сме доказателство, че за да има добро образование, то трябва да е частно. Първо. За да има добро образование, държавата не трябва да се меси или трябва да се меси малко. Тоест тя трябва да каже, ти трябва да знаеш това. След 2 години ще изпитам. Или в края на годината ще изпитам. А не да ти кажа, както в момента се получава в 8 клас ти трябва да имаш 1 час информатика. Що така бе? Аз пък искам в 8 клас тези хора да ги науча и да имам 10 часа информатика, защото с 1 час не мога да ги науча. И моето училище или там университет искам да е специализирано, насочено към такива хора. А другия, като прави специализирано училище по танци и сценични изкуства, иска 10 часа пеене и музика. Добре, виждаме някои проблеми в момента. Професията програмист всъщност влиза в квалификацията от тази година. Нещо, за което и от Баском настоявах отдавна. Какво ще донесе тая мярка? Това е една много хубава мярка. Става просто за професия приложен програмист за училищата или те наречените професионални гимназии или в техникумите. В момента има едни техникуми със специалност програмист, като една част са успешни, да кажем. Тоест, една част изобщо хич не ги бива, да сме честни. И в тях всъщност идеята е индустрията, Баском, Байт, индустриалните асоциации, КТ Клъстера, аутсорсинг асоциацията да предложат учебни програми
учебно съдържание, да предложат квалификация за учителите, както и преподаватели от работещи хора в индустрията. Нещо, в което твърдо вярвам и заради което аз съм част от този проект. Значи, Министерство на образованието съвместно с тези асоциации всяка седмица се срещаме и в момента сме решили каква ще е учебната програма. Да, тя следва там държавния общообразователен стандарт, който беше обновен, който беше подобрен с участие на индустрията и пак вкараха тук там някоя тъпотия да наречем, но са малко, в смисъл долу-горе е окей. Това, което държавата в момента ни позволява е да си направим програмата така, както трябва да бъде. Защо? Защото те ти казват в 8-ми клас имаш 2 часа седмично програмиране. Тоест нямаш, практически нямаш. Нали? Освен да ги научим на програмирането съществува, това може да направим за тия часове. Иначе брой часове са достатъчно. Те са над 1000 астрономически часа, което си прилично за едно базово ниво на програмист. Но системата е много, как кажа, с много силен контрол. Нали? Там е казано, в този клас трябва да имаш тая дисциплина, в която трябва да учиш ето тези неща в толкова часа. За щастие, какво трябва да учим, го казваме ние вече от индустриалните асоциации, което е хубаво. Тоест, това, което ще се промени. Истинско учебно съдържание. Ще се учи не това, което Министерството е казал, а това, което бизнеса казва, което е супер. За първи път в историята, може би, се случва. Второто е, учебните програми, съдържанието ще бъде също измислено. Тоест, учителя ще получи ето ти официалните учебни материали по програмиране, да кажем, или по бази данни. Трябва да учите ето това, ети презентациите на PowerPoint, ети домашните, ето ти курсовите проекти. Ти, ако искаш, го промени, ако искаш, го ползвай в този му вид. И третото нещо е, че ще има право индустрията да праща свои преподаватели. Има изискване да имат висше образование, което в 80% от случаите просто го нямат. Младите хора, точно пък които им се преподава, имат енергия, нямат. Ето, при в софтуни, една голяма част нямат диплома или имат диплома по икономика или по нещо друго. Ще се позволи да влязат кадърни хора. Сега, какво правим в малките градове? Нали? Какво правим в Силистра? Какво правим в Ловеч? Какво правим в Харманли? Където нито има IT бизнес, т.е. няма откъде да дойдат тия хора, освен да пътуват от някъде, което няма да се случи. Ами там идеята е да вземем, ако има някой учител, който наистина му се учи, да го закараме в София и да го понаучим. Ако той има желание, има такива, аз съм позитивен и това трябва да се направи. Второто нещо, което ние ще направим като индустрия, е да запишем видеоуроци за всяко едно нещо. Тоест ти трябва да учиш бази данни, отиваш на сайта на фундация или ще бъде, какво ще бъде, не е ясно още, и просто си изваждаш по бази данни лекциите на Наков или на някой там, който е добър в този предмет от индустрията и ги гледаш. Ние това ще говорим като допълнителен учебен материал, ама в Силистра всъщност ще си е основен. И по този начин ние ще изпълним със съдържание една професия, която просто ще направи тези гимназии елитни. Защото в момента, нали, да не си спорим, математическата гимназия се води елитна, нали, тук там е нещо и техникумите са кой къде го изключат, отива там, защото няма къде да ходи. Добре, нека с тези добри новини всъщност да завършим днешния ни разговор. Много ви благодаря за това гостуване. И аз съм позитивен и вярвам, че първо роботите правят живота на хората по-добър и това ще продължи. Те не са врагове, те са наши приятели. Второ, вярвам, че пътя е образованието. И трето, вярвам, че повече хора трябва да учат програмиране и това ще стане реалност и през училищата, и през алтернативните форми, като софтуерния университет, където може във всеки един момент да се запишеш безплатно да учиш и всеки месец има нов курс. Чудесен коментар. Благодаря ви много и ще ви очаквам отново в нашото студио. Това беше Светлин Наков, основател и главен изпълнителен директор на SoftUni, и с този разговор слагаме край на апдейт за днес. Утре по същото време отново ще ви срещнем със света на високите технологии. А сега не сменяйте канала, защото започва Клуб Инвестор с Ивайло Лаков.